Всички са чували народната поговорка "юнак без рана не може". Истината е, че юнак без рана няма. Ако ще бъдем от типа мъже, които се превърнем в главните герои на нашата история, то неимоверно ще минем през трудности, изпитания и предизвикателства. Нещо обаче, което мисля, че липсва от народната поговорка е да, юнак без рана не може, но юнак и без дружба не може. В продължение на стотици години нашите прадеди са прекарвали време заедно, с други мъже, около огъня. Танцували са, пеели са, съревновавали се, ловували са, далеч от селото, от жените и от хорското мнение. Това се опитваме да пресъздадем също с нашите регулярни мъжки групи. Сега започваме нова група и ако ти си от мъжете, които може би си любопитен да разбереш какво е мъжка група, какво е да седиш в мъжка група, то тогава ще оставя линк, с който можеш да се свържеш с мене, за да поговорим и да видим дали сме подходяща спойка за този процес. Ще видим от другата страна.